Здравейте, българи, доколкото ви има все още. Утре е денят на местните изроди. Извинете, утре са местните избори. Не зная дали вече и доколко сте си отворили очите, но нека не ви губя повече от времето. И в този клип е с човека, който се опитваше да ни покаже истината, заради което и го починаха, така да се каже. В който клип за пореден път по безспорен начин ни показва истината за днешното време, нищо че от преди 13 години. Което е време едно към едно с времето от преди 130 години. Нищо не се е променило. Слушайте го внимателно, особено след 21-та минута. И най-накрая си дайте сметка къде и как живеете. Добър вечер, драги зрители. Зачетох се в това томче и даже ще ви предложа да ви почита и на вас малко, защото то е много хубаво нещо, просто елейно. Андрешко безучестно подвикна на конете и лениво размаха камшика над главите им. Те нехайно и умърлушено влачеха каруцата, сякаш не чуваха. Андрешко мислеше за бедния Станоя, комуто съдията утре ще секвестира житото. Съдията, когото той сега караше. Ти ми докара тая беля, Андрешко, ще му каже Станоя, като се научи, и ще го изпсува. После ще се разтъжи, ще го почерпи, ще се напие и ще плаче. Трябва да му се помогне на човека. Трябва да му се помогне, помисли Андрешко. Трябва да му се каже да скрие жицето през нощта и да умете хамбаря, инак цяла година ще опъва уши от глад. Трябва да му се помогне. Не може инак. Беше тъмно и по земята не личеше нищо, освен кал. Дълбока и гъста кал. Пътят се губеше в тая кал и не водеше никъде другаде, освен пак в нея. Познахте го. Едва ли има българин, който държи да го наричат българин и да не може да познае великолепния разказ Андрешко на Елин Пелин. Този разказ е най-хубавото творение, не само по мое мнение, по мнение на мнозина от българските литературни историци и критици. Просто великолепно излято нещо. Пред това е много късо, много стегнато и много силно. Защо чета точно в студиото този разказ и защо ви четох и на вас? Защото темата на тази вечершното ни предаване ще бъде тъкмо такава. Тя съдържа част от... Всъщност съдържа името на разказа в себе си и се казва Андрешко и държавата. Защо Андрешко и държавата? Сега ще разговаряме в следващите 50 и няколко минути. А ще разговаряме в предаването 10-та степен по Рихтер по канал СКАТ+. Още веднъж добър вечер, аз съм Валентин Фартунов. Тук ви четох за кал, навън все още няма кал. Преди да вляза в студиото, се загледах в много красивите тъмно-сиви, тъмно-сини, преливащи облаци над морето. Очевидно някъде там вали дъжд, но в Бургас все още дъжд няма. За сметка на това има едно много хубаво есенно време. Съжалявам за онези от вас, които все още им се ще да е лято, които може би все още са в отпуски, ходят на море. Тези дни не е много морска историята, но пък за сметка на това не е толкова горещо. И аз лично съм много щастлив от този факт. Но да се върнем на темата Андрешко и държавата. Вероятно сте забелязали, че не само в последната година, не само в последните 2, 3, 4, 5
В самите години на този така наречен преход, нещастен български, Андрешко в голяма степен, като разказ и като герой, отнесе на поплюване от всички страни на политическия спектър и нещо повече в така нареченото публично пространство, драги зрители, изкочи един иновизъм. Започна да се говори за Андрешковщина. Дълги години не съм обръщал внимание на тези простотии, но наскоро четох 2-3 неръкотворни изделия, тип, трудно ми е да го определя жанрово, някакъв тип есета или нещо от този сорт в интернет, където доморасли познавачи се изсипват много яростно върху нещастния Андрешко. Говори се с размахани пръсти, нравоучително. Говори се за това, че този морал Андрешковския трябва да се замени. Ако ние искаме да преуспеем, ние трябва да спрем да сме Андрешковци. Трябва да изхвърлим от живота си тази Андрешковщина и прочие глупотевини. И в един момент, както се казва, не ми издържа келя и седнах, понаписах някои неща по въпроса, публикувах тук-там изнета и във вестници, а тази вечер продължавам темата, като много силно се надявам и на вашето участие, за да подискутираме сме ли ние наистина Андрешковци и да отидем на здравата почва, защото мене не ми се иска да говорим дали сме Андрешковци, преди въобще да си изясним кой и какво е Андрешко. Защото някак си се подменят предиката в целия този силогизъм. Първото, което за себе си съм постулирал, когато се захванах с темата Андрешко и държавата, беше, че несъмнение тезис, който ние всички имаме пълно право да отстояваме, доказано вече 20 години в този така наречен преход, е тезисът, че държавата, такава каквато е наш враг и подлежи на незабавен демонтаж. Следователно, всякакви напани да бъдем приучавани, превъзпитавани, да ни бъде набивано в главите, че трябва да развиваме някакъв тип етатизъм, т.е. отношение, респектирано отношение към държавата, уважение някакво и така нататък, няма своите здрави основи, драги зрители. За да имаш уважение към някого или нещо, този някой, към кого трябва да имаш уважение, трябва да има съответните качества. Качества, които да те впечатлят. Не можеш да уважаваш някой, примерно, който е богат. Защото тук се сещам за приказката с хитър Петър и чорбаджията, и вие може би да се сещате, който не се сеща, сега ще я маркирам съвсем лекичко. Хитър Петър обикновено не поздравява чорбаджията, като се срещнат на селския мегдан и пак така на едно голямо събитие, някой панагир селски, сигурно е било. Срещнали се пак и Петър пак не го поздравил, не свалил калпак. Чорбаджията го справя, му казва: бе, Петре, ти защо не ме поздравяваш? Петър му казва, че що да те поздравявам, чорбаджи? И ми вика, защото съм много богат. И ми вика, хубаво, богат си, имаш си. И ми вика, чорбаджията продължил, може да ти дам половината си богатство. Какво? Казал Петър. Като ми дадеш половината си богатство, ти имаш половината и аз имам половината, за какво да те поздравявам? Тогава забъркал се чорбаджията. Може ти дам цялото си богатство.
Петър му отвърнал: еми хубаво, ти ако ми дадеш цялото си богатство, аз съм богат, ти ще си беден, за какво да те поздравявам? Та такива ми те работи с обекта на уважение. Както казах, тази държава, в този си вид, с тези си управители, които са едни и същи хора от 20 години, ние нямаме никакви основания да уважаваме държавата и да развиваме в себе си какъвто и да било етатизъм. Това е простата истина. Оттам нататък аз бих допълнил, че в този смисъл се развива и темата за данъците. България днес през 2010 година, ако сте в сивата икономика, драги зрители, ако правите чудеса, за да не плащате тези безмислени данъци, и мразите и в червата си цялата тази камарила от негодници на така наречения политически елит, те ще ви нарекат Андрешков. Ще ви нарекат Андрешковци и това ще бъде Андрешковщина. Но всъщност днес да си Андрешко е въпрос на чест и нормалност. Ето това е следващия ми тезис. И аз сега ще го защитя, като най-напред бих искал, пак повтарям, да се аргументираме кой е в цялата тази история, защото, отново ще го повторя, тези хора не знаят за какво говорят. Просто не знаят за какво говорят. Ето, сега ще ви цитирам специалист. Това е литературоведа Веселин Андреев, който в една своя литературна разработка, литературен анализ на разказа Андрешко, е записал следния абзац. Една по-нова интерпретация, казва господин Андреев, представя разказа и неговия смисъл в светлината на обратната парадигма. Съдията, като олицетворение на правовия ред и законността, на държавническата необходимост и дълга, а Андрешко като стихиен бунтар, стихиен анархист, чиято постъпка свидетелства за обществена недисциплинираност и гражданско неподчинение. Такова становище е абсурдно. Характерна черта за писателите от школата на класическия реализъм е хуманизмът. Те не разглеждат човешките взаимоотношения според критериите на официалните или официозните закони, а в светлината на общо човешките нравствени ценности. В този смисъл, жестът на Андрешко е в хармония с ръководещия постулат на позитивистичната етика. Живей за другите, който проповядва активно добротворчество като морална цел на живота. Ще добавя към това и част от една кратка статия на моя приятел Христо Карастянов от Ямбол, един великолепен наш писател, който също се е занимавал по някое време с тая тема. Творението му днес открих случайно и много искам да ви прочета част от него, защото извинете ме. Първо, че да четеш Христо Карастянов винаги е огромно удоволствие. И второ, той се е постарал да обясни точно това, което ви казах, че е една фалшификация, една подмяна на реалностите, когато се говори за Андрешко. Чета ви, то е публикувано в сайта на Сега. Андрешко за начинаещи. По някакви загадъчни причини българските политфигури той Андрешко го имат като един тик да му се не види. Опрели приказката до данъци и до укриването им, все той им е в устата. Последно, за сега естествено, го изтъкна министърът новобранец Петър Димитров. Очевидно, това е писано преди няколко години. Той цитира Петър Димитров, аз съм така убеден, че българинът най-после ще изпъчи гърдите си като действително българин,
който е смачкал Андрешко в себе си и ще си плаща данъците. Няма защо да ги крие. Ало, политиците! В разказа Андрешко от видния български писател Елин Пелин, отрицателният герой е държавният чиновник. Казва се съдия-изпълнител. А Андрешко не е. В разказа Андрешко, главният герой Андрешко очевидно си е платил данъците. Това никой ли не ви го е обяснил в прогимназията? Че не сте чели произведението, то е ясно. Но учителката не ви ли е казвала, че онова, цитира се, неспособни данъкоплатци и ще съсипете държавата, което преди малко аз всъщност си четох в самия разказ, не се отнася до Андрешко. Отнася се за Станойчо. Станойчо не се появява в разказа, зато и не сте го запомнили, но да знаете, че именно той не си е платил там нещо и ако някой трябва да бъде смачкван, Станойчо е този. А инак с разказа си авторът е написал светъл химн на човешката съпричастност, речи го хуманизъм. В Андрешко смачканият е държавният чиновник, един вид работещия в бюджетната сфера. Обаче това вече е тема за напреднали, извинявайте. А кога е писан разказът Андрешко? Ето нещо наистина много любопитно. Писане, скъпи ученици, т.е. той говори, разбира се, не на учениците, а на политпропагандаторите, през 1903 година. Т.е. година-две след тъй наречените селски бунтове. А срещу какво се е бунтувало българското село през 1900 година, господин министр от квотата на БСП? Ако нямате нищо против, българското село през 1900 година се е бунтувало срещу въведения от правителството на Васил Радославов натурален данък. И как се е казвал този данък? Десятък. Представете ли си? Завършва Христо Карастянов. Ето една вече позиция, върху която наистина можем много здраво да стъпим, докато си говорим за Андрешко и за това има ли андрешковци в живота и дали въобще има такова явление андрешковщина, или това е един много удобен политически постулат, с който те смятат, че могат да продължават да ни мачкат психологически и да ни мият мозъците. Очевидно е, че няма такъв звер андрешковщина. Защо? Защото Андрешко, по същество, той даже не е точно един чист герой селяк. Елин Пелин в голяма степен не ни го е показал точно такъв. Андрешко, ако спомнете си разказа, той не се занимава с някаква селска работа. Андрешко е нещо като днешните таксиметрови шофьори. Той има каруца и коне и прави кирии, т.е. превозва хора от града до селото и от селото до града. Там 20 км, има си тарифка. Нали? Т.е. той не е селяк в този смисъл на думата. От друга страна, той служи на самия Елин Пелин като герой-резоньор. Какво ще рече това? Това ще рече герой, който изговаря като един вид ехо, произнася съкровените мисли на самия автор, на самия писател. Чрез него писателят казва какво мисли. И всъщност, като се направя плювка срещу Андрешко, тази плювка, драги зрители, директно е стоварена върху Елин Пелин. Но всъщност никой не плюе Пелинко. Да забелязвате някъде, да сте чули, да сте чели. Аз изчетох маса неща, сумата страници отхвърлих тези дни, докато готвих тези материали. Няма такова нещо. И как ще посмеят? Те няма да посмеят. Те се нахвърлят просто върху един негов герой и развиват върху цялата тази история една манипулативна стратегия, която години наред използват, за да ни атакуват психологически, като смятат, че ни нанасят морален удар. Тоест, бият ни един вид по съвестта, видите ли. Не дейте андрешковства, действайте като честни, почтенни хора, нали, за да може нашата държава да се развива.
Сега ще отидем по-нататък. Искам да ви представя някои неща, които са много съществени, за да разберем и цялото това явление, какво точно представлява. Сега, на първо място искам да ви прочита част от едно интервю, няколко реда, на един известен пловдивски съдебен изпълнител, който в интервю по Българското национално радио разсъждава по тая тема и той дава светъл принос в темата за Андрешко и Андрешковщината. Народопсихологията, казва въпросния бирник, свързана с Андрешко, трудно се променя за 2 или 3 години. Всъщност този разказ на Елин Пелин е отразил тогава обществената и социална действителност, а годините, които са последвали след 1944 до 1989, са популяризирали героя на Андрешко положително, съответно на лицето, което събира вземанията на Андрешко, отрицателно. И така в езика на българина са се насадили думички като бирник, като лошото лице на съдебния изпълнител. Днешният съдебен изпълнител, казва въпросния бирник, в така развилите се обществени отношения няма нищо общо с съдебния изпълнител, бирника или както там е наречен в разказа на Елин Пелин Андрешко. Как ли там е наречен в разказа на Елин Пелин Андрешко и дали въобще въпросният съдебен изпълнител го е чел този разказ, не става ясно. Ние дори не знаем това лице, което отрицателният герой в този разказ какъв е бил. Дали е бил данъчен служител, дали е бил съдебен изпълнител, дали орган на полицията и така нататък. Ние знаем, уважаеми съвременни бирнико. Ние, които сме чели разказа, знаем, защото там изрично е казано ясно и точно от писателят Елин Пелин, че става дума за съдия-изпълнител. Когато Андрешко пита своя пътник, пътникът му отговаря: съдия-изпълнител съм. Така че ние не знаем какъв е бил, ние знаем, ти не знаеш. Ти, който днес си бирник. Отново. А темата за бирниците да я поприключим, защото без съмнение аз не отричам, че в тази система, в която живеем, тази държава, такава каквато тя съществува, с тези закони, каквито са в момента, тя действително трябва да има, просто има необходимостта от такова звено съдия-изпълнител. Трябва да го има, без съмнение. Но в самото начало още ви казах. Тази държава, такава каквато съществува, ние не я обичаме, ние не я харесваме и ние не я искаме. Тази държава в този си вид подлежи на абсолютно незабавен демонтаж, пренаписване на законите, както казва Волтер, да ви го цитирам точно. Ако искате добри закони, изгорете сегашните и направете нови. Франсуа Волтер, драги зрители. А тук съм извадил много хубав коментар, който е направен, мисля, че беше точно към това интервю на съдия-изпълнителя от Пловдив, който коментар казва следното. Бирниците да върнат милионите, заграбени от олигарсите, а не на хората, дето са си забавили плащането към топлофикация, да им продават жилищата. Защо? Много такива коментари срещнах. Но този, драги зрители, просто концентрира вниманието върху самата същина на проблема. Обвинявайки целия си народ в Андрешковщина, въпросната политическа класа всъщност въвежда в употреба една огромна измама. Защото реално събирането на данъци е една работа обикновено свързана с дребните кокошкари. Свързана с малкия народ, свързана с малкия човек, който има непрекъснато затруднение, защото той няма доходи. Ние тук сме диплели, включително когато представяхме световните събития
свързани с данните на Световната банка и за това кой какви заплати получава и какви разходи плаща, включително за бензин, за електричество и така нататък. Да не се връщаме на тези неща, вие ги знаете. Те подменят тъкмо това. Не може да си плати данъците точно този малък човек. В разказа на Елин Пелин, кой не може да си плати данъците? Отново малкият човек Станоя, който не е успял да плати десятъка си и отиват да му секвестират житцето и той ще стои гладен цяла зима и ще умре от глад в крайна сметка. Или пък ще отиде да вземе от някой лихвар пари и ще потъне в дългове за цял живот, ще му вземат нивиците и прочее, прочее. Тие истории са известни. Те са известни не само от литературата, драги зрители. Вашите бащи, майки, дядовци, баби, те са ви ги разказвали, знаят се. Това са истините от живота и не на празно Елин Пелин и Вазов и Йовков и така нататък. Това са изключително велики писатели. Защо са велики? Защото са уловили пулса на времето, да използвам това клише. Защото са разказали истинските, автентичните, типичните неща от живота. Защото са имали очи да ги видят. После са имали ум и въображение да ги претворят творчески и да ни ги представят по такъв начин, че като ги прочетем веднъж да не можем да ги забравим цял живот. А тези хорица, така нареченият идиотски политически елит на България, те продължават да се опитват да ни мамят, опитват се да използват самата литература, за да ни мамят и да ни манипулират. А този човек, който е написал тези няколко реда, защо аджеба? Защо съдия изпълнителите не тръгнат да събират вземанията от свръхдлъжниците, които всъщност са олигарсите и които всъщност са тези, които управляват държавата? Ами те затова точно не тръгват да ги събират оттам, защото не може да отидеш да взимаш данък от началника си. Не става. Просто не става. И какво се оказва? Оказва се, че кой трябва да уважава държавата, кой трябва да изпадне в дълбок телешки етатизъм? Простия народ. Обикновеният народ, малкият човек. А тези, които са отгоре, които са яхнали и смучат държавата от всякъде включително, това е много съществен момент, който аз не искам да пропусна да ви посоча, е, че от тези тъкмо данъци, огромна част отиват точно за подслаждане на живота на въпросната политическа класа. И на антуража около ние. Това е много съществено. Ние ще дойдем на тази тема след мъничко, съвсем малко. Кои са тези хора и какви са? Те са няколко групи хора и ние съвсем определено ще ги обозначим. Ние ще ги извадим на светло и ще ги покажем на всички. Защото те трябва да се знае кои са тези хора. Ето това е истината. Това е истината, драги зрители. Те искат ние, обикновените хора, отдолу, смачканите хора, на които те са стъпили на фасона от всякъде, да си плащаме данъците, да уважаваме държавата и да не питаме какво става с техните данъци, какво става с нашите данъци, когато отидат там при тях, как се разпределят, за какво отиват. Те не искат да питаме какво става с нашите пенсионни осигуровки, те не искат да питаме какво става с нашите здравни осигуровки и защо ние нямаме здравно заведение, защо се сътварят болници, защо ние умираме под пътя над път и няма кой да ни погледне. И на всичкото отгоре, тези гадове имат наглостта да ни наричат Андрешковци. И да казват, че тая Андрешковщина, видите ли, трябвало било да бъде разкарана, как беше казал този нещастник Петър Димитров, да е смачкана у нас ли беше нещо такова. Изпусна го вече, това няма и никакво значение. Тук ще ви цитирам и Соросовия човек в образованието ни, който в момента окончателно и твърдо унищожава българското образование, Сергей Игнатов, който казва: българското образование трябва да е европоцентрично, да е ориентирано към европейските ценности. Това е заявил той в интервю за Труд и добълва: дори давам груб пример. Като учат за Андрешко, нали, нашите деца, учениците, това да звучи по-европейски. Много любопитно. Как точно? Като учим за Андрешко, това ще звучи европейски.
И в тая връзка, ако се не лъжа, да, точно така, в тази връзка беше един журналист, беше написал някакъв майтап голям, в смисъл написал беше на ново Андрешко, само че в модерен европейски стил, като беше заменил Андрешко каруцаря точно така с Андрешко таксиметров шофьор, който защитава своя съселянин, на когото отиват да секвестират, естествено, в наше време вече не житцето, а новия трактор, купен по европейските програми. Така. Сега аз искам да, както ви казах преди малко, колеги, включете телефоните, ако обичате, за да можем да влезем в диалог с нашите драги зрители и да ги включим и тях в тази тема. И така, кои са тези хора, които се занимават с изработването и популяризирането в обществената среда на термина Андрешковщина? Кои са тези хора, които ни обвиняват, че сме андрешковци и че пречим на България да се пресъздаде, преструктурира като една модерна европейска държава и прочие надути, напомпени глупости? Това на първо място, драги зрители, е политическия слугинаж. Това са хората пряко или косвено навиращи се във властта с цел лични облаги и фамилно благоденствие. Това е група, която и в конкретния казус обслужва мрежови интереси, която е жизнено заинтересована от събираемостта на данъците на всяка цена, без оглед на това дали цената са човешки животи и съдби, защото участва в преразпределението и консумацията на огромни дялове от данъчните приходи. Това са същите тези до смърт познати муцуни от политическата менажерия в София и по места, която отдавна вече се е сраснала с държавата и всячески изсмуква жизнените сокове на народа чрез държавна данъчна принуда и репресия. Разбира се, за тази камарила това не е единственият източник на доходи, но е един от най-съществените. Това е директно групичката, която е създала темата за Андрешко и държавата. Това е политическата класа. Това е така наречения елит, в кавички. Аз, ако стане време, ще ви говоря и на тая тема, какво всъщност представлява елита, откъде се е пръкнал и за какво става дума. Но сега да вървим по-нататък, поред на номерата. Има и една втора група, която много яростно, даже бих казал, че много по-яростно от политиканите самите, отстоява тезата за Андрешковщината в живота на българина и в живота на българската държава. Тази втора група е много любопитна. Както можете да се досетите, тази група фактически това са квазилумпените. Тя изхожда в някаква степен, драги зрители, от снобизъм, някаква степен от мрежово подражание, модно подражание и така нататък, но основният мотив се подхранва от надеждата да попадне в периферията на основния политически слугинаж, което включва както държавната бюрокрация, разните правителствени и неправителствени организации, обръчови фирми и прочее, т.е. обслужващия слугинаж. Това накратко казано са завършените конформисти, завършените европео и американофили, които са фили не по някакви романтични съображения, а заради съвсем конкретни и напълно цинични планове да осребрят конформистските си позиции, славословейки неоколониалните си западни господари и тъпчейки всяка форма на народен протест около себе си. Те се надяват по този начин да бъдат забелязани и възнаградени от мамона. Ето това е втората група. Тя обикновено е сравнително високо образована група, сравнително добре начетена, само че освен тези задължителни произведения, които вървяха в учебната програма, те не са чели нищо общо взето истинско, българско и така нататък. Това са хора, начели се на разни модни книжки, модни книжлета от модни автори,
от автори, които са изпаднали в разни течения, модернисти и прочее, нали, е много модно да се каже, че си чел, примерно, Джеймс Джойс. Ето това е тази втора група. И тази втора група, значителна част от нея са млади хора, които аз директно не ги обвинявам, защото те са намерили за себе си единствената възможност да се реализират на Запад. Навън, и не въобще навън, а точно на Запад. Те са намерили тази възможност и вече виждат, дори и от тук, преди още да са отишли, те виждат възможността за себе си единствено и само да се реализират там. По този начин те виждат Запада като своя нова родина, като свое ново убежище, ново свое отечество. По този начин те не разбират, че се превръщат в безотечественици, но това е друга тема, няма да я обсъждаме сега. Въпросът е, че те са много яростни защитници на тезата за Андрешковщината. Те са, както се казва, по-американци от американците, по-англичани от англичаните. За тях това е разбираемо. Другата част, аз вече го казах и тук и прочетох ви цитати, другата част са сравнително добре осигурени хора, които се надяват да бъдат още по-добре осигурени, работейки изцяло в официозната икономика, в официозната държава, свързани с така наречения политически елит и силно разчитайки да попаднат в него изцяло или пък чрез самите си тези заявления, самото си това участие в цялата тази глупотевина, вече се самоизживяват като елит. Те не са такъв, но се самоизживяват като такъв и се явяват негови защитници. Започват да защитават публично неговите тези. Много грозна история. Ето тези специално просто не ги дишам. Съжалявам много. Има и една трета група. Аз казах, са две групи, но те не са две, те са три. И това са манипулираните жертви, драги зрители. Наскоро публикувах една статия "Плюватели на съвременна България", в която правя един кратък разбор и се оглеждам за зловонни писания по адрес на България, като започнах, първата статия ми е на тема немския журналист Юрген Рот, който изписа Кофис Мастило, издаде даже и няколко книги, за да оплюе България като криминална държава и противно на всякакви западни демократични и правови принципи, каквито те непрекъснато изтъкват, че при тях има, а при нас няма. Въпросният Род непрекъснато квичи, че българските престъпни групировки, примерно ТИМ, трябва без съд и присъда да бъдат забранени, може би разстреляни, обесени, а пръкта им пръсната над океаните. Значи аз в тая публикация нарочно и изрично подчертах, че не защитавам ТИМ, ТИМ не ме интересува, никога не ме интересувал и нямам никаква идея най-вече какво представлява точно тая организация. Чел съм по вестниците разни работи, но аз на вестниците вяра нямам. Въобще на тези всичките официозни медии аз вяра нямам, защото всичко там е поръчково. Всичко е поръчково, всичко е тотална манипулация и оттам е много трудно да извадиш 5-10% съществена чиста информация. Всичко останало е плява, измама и манипулация. Това го подчертах, нали, за да не ме обвиняват, обаче естествено намери се в един от сайтовете, който веднага препечата статията ми, се намери някакъв, който, сега ще ви цитирам, подписан като Пешо. Той с определено добродушна ирония е написал: който каже нещо против ТИМ, ВИЗ, ГРУ, Путин, Парванов, Черепа, Станишев, Слави и прочее, Слави, що са намислили, не е ясно, той фактически нагло и подло плюе милата ни България. Иронизираме. Така. И от това ми стана много тъжно, уважаеми зрители, защото... Извинявайте, ма се запених да приказвам, трябва да пина малко водичка. Е очевидно как просто щраква релето, монтирания фактически от пропагандната машина и хиляди пъти набиван рефлекс, драги зрители, и при въпроса, като кодова фраза на зомбирания,
Кой е виновен за дереджето ни? Кой е виновен за провала на България? Отговора автоматично се активира в това зомбирано съзнание. Как беше? Тим, Вис, Герио, Путин, Парманов, Черепа, Станишев и прочее, и прочее. Щом някой истерично ги сочи тях като виновници, той е добър. Щом някой се усъмни в чистоплътността на добрия и изкаже съждения, излизащи извън рамките на монтираното клише, той е какъв? Той е лош. И ето ви е схемата. Добър, лош. Добър, лош. Просто, ясно, лесно запомнящо се в една здраво обработена психика, в един лишен от релевантна информационна среда мозък. Ето, това е тази втората група, третата група, впрочем. И за нея вече определено ми е тъжно. Защото там промиването на мозъка е вървяло с такива темпове, с типичните бойкови пожарникарски маркучи. Са е мило, трило са е, използвани са всякакви химикали, използвани са пунки, пяна, каквото ви дойде на ума. Мозъците са страшно промити. Това не се отнася само за някой, а не и за нас. То се отнася за всички нас, то се отнася и за мен самия. Има неща, за които при цялата ми критична същност, при цялото ми опозиционерство и така нататък, успяват, защото ние всички, аз разбира се също в това число, ние всички се намираме в една абсолютно киселинна среда, която ни разяжда и разлага непрекъснато. И колкото и да се пазим и да се браним, спасението е много трудно. Ако си по-критично настроен, повече ще се опазиш. Ако не си толкова критично настроен, много е лесно да те подведат и да влезеш ето точно в рамките на това клише. Казва ти се нещо и ти си съгласен, че това е така. Оттам нататък ти ставаш негов защитник, апологет. А истината я няма. Истината, драги зрители, я няма в тези така наречени национални медии. Телевизии комерциални, радиа, вестници, списания. Там няма истина. Там има подхвърлени малки огризки с цел да се изгради една картина, която е удобна за политическото управление на съответния етап, в който се намираме. Удобна за политическата конюнктура. Преди време публикувах надълго и на широко едно направено изразследване по отношение на това какво представлява управлението на ГЕРБ и го доказах с факти, с данни и така нататък. Съответните изводи бяха направени на аргументирана база, че това е дело на Сорос. Значи, практически няма хора, които, четейки го, понеже този материал се разнесе из целия интернет, навсякъде го има, в много форуми съм влизал да прочета, да видя какви са отзивите, да видя хората как разсъждават, как реагират на това. Реакцията е много интересна, много е типична, драги зрители, и е много характерна. Тя е, значи в 90 има 10%, винаги има нещо си там, което е различно, оригиналниче, някой и така нататък. Но 90% са примерно нещо от сорта, цитирам така по памет. Гледай го колко е просто и ясно. Как сме могли да не го видим? Когато е толкова просто. Обаче някой трябва да ти отвори очите. Ето това е общата реакция на този материал, който действително всеки, който го прочете и не се занимава активно с политически разследвания, анализи и прочее, действително няма да му е до главата, че е възможно една цяла партия да се създаде, да се монтират избори и така нататък, нали, и да се спечелят тези избори, естествено, нали, след един план, който започва още от 2002 година да се осъществява в продължение на доста години, но се осъществява изключително успешно. Аз го доказах там, това нещо е доказано и хората са съгласни. Но всеки един от тях възкликва, как е възможно през цялото това време да не го забележа. А то е очевидно. Ами възможно е. При положение, че така наречената четвърта власт, драги зрители, медиите, пресата, радио, телевизия, която би трябвало, според същата тази демокрация,
би трябвало да е абсолютния коректив. Би трябвало да е стожера, да е основното оръжие на гражданското ни общество. Пак, гражданско общество. Къде е това гражданско общество? Както и да е. И това е друга тема, не искам да се отличам, защото и тази няма да успеем да я приключим изцяло. Тази четвърта власт, когато тя изцяло се е отдала, тя е в прегръдките на политическата класа. Тоест тя е в прегръдките на втора, трета, първа и така нататък. Изпълнителна, законодателна, съдебна и прочия власт. И те са се вече сраснали четирите в едно цяло. И не можеш да ги различиш. Просто не можеш да ги различиш. Когато ние няма, когато тя работи за онези другите, ние вече сме хвърлени на вълците. Нямаме спасение. Ние нямаме информация, ние няма как да си изкажем мнението, ние нямаме пратеници в властта, народни представители, така наречени набедени, които да направят нещо за нас и съответно излъчената от тях изпълнителна власт да ни защити по някакъв начин. Нещо се разпадна връзката. Ало? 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 Да? Добър вечер. Добър вечер. Когато в една държава няма елементарна справедливост, естествено, че ще има такива андрешковци, които за мен са с логичен знак. Ами как може хора, които непрекъснато мислят за оцеляване биологическо, които са засипвани с всевъзможни данъци, налози и такси, да уважават хората, които не плащат нищо? Те се знаят, че по-големи андрешковци от всички нас. Биха разбрала една майка или един пенсионер, който влязъл в супермаркета и откраднал един хляб. Но как да разбера хората, които направиха такива заменки, които приватизираха така, че станаха за един ден милионери, някои от тях милиардери, те да ни четат морал. Значи, нормално е да уважаваме държавата си, да плащаме всичко, когато данъци, такси и налози са все пак възможни за плащане на фона на нашите доходи, както и в европейските държави, и има елементарно уважение към нас, гражданите, които издържаме целият държавен апарат и хрантутим тук тази мафия. Приятна вечер. Да, благодаря. Даже да не говорим за справедливост, драги зрители, просто тази държава, повтарям го вече, сигурно станах досаден, тази държава, такава каквато е, тя не е и държава в истинския смисъл на думата. Тя е едно много странно срастване от страна на протодържавни структури, които би трябвало да участват в самата държава, но те не участват, те са я развинтили, развалили се и са се сраснали помежду си и разиграват една псевдодържава, която за нас... Ало? Ало, добър вечер. Добър вечер. По темата за Андрешковците, кой не нарича Андрешковци, според мен това са хората, които сутрин излизат минимум с 500 лева джобни пари за кафе. Да. И изобщо не знаят за какво става въпрос и как хората си броят стотинките, дали да купят хляб или да купят млеко. И ако имате възможност да коментирате за няколко минути, според мен параграф 22, как един безработен е длъжен да се самоосигури здравно. Да. Значи той няма приходи и въпреки всичко от някъде трябва да ги да открадне, за да се осигури здравно. Това ще ми бъде много интересно, ако някой ми даде обяснение на това нещо. Благодаря ви. Благодаря ви аз. Това беше казус, който всеки от вас може би го е срещал, защото аз мисля, че в момента практически няма семейство, където да нямаме безработен. Включително сина ми, най-малкият, който завърши миналата година средното си образование, се оказа, че един месец след като е завършил, той трябва да започне да плаща въпросните госпожата, която цитира,
въпросните здравни осигуровки и така нататък, въпреки че не работи никъде, тъй като не можеше да се намери работа в момента. Търсеше си момчето, не може да се намери работа и е безработен. Но никой не го пита как точно той ще ги плати тези осигуровки. Аз изпаднах в същия абсолютен ужас. Абсолютен ужас. Ами ако нямаше майка и баща, там брати и сестри и прочие, нали, хора, които могат да го подкрепят, ако няма, какво трябва да направи? Трябва да открадне. Значи, за да удовлетвори една легална функция на държавата, едно легално изискване на държавата, да си плати въпросните здравни осигуровки, той трябва да наруши друго правно изискване на държавата, той трябва да открадне. Идиотиите са невероятни, но аз ви казах, темата е просто необятна и в случая идеята ми беше просто да си поговорим малко повече за самия Андрешко и дали въобще има Андрешковщина. Андрешковщина няма, уважаеми зрители. Няма такова нещо. Самия Андрешко е един изключително положителен герой. За него можем да кажем само най-добри слова. Не само като литературен герой, дори като го извадим от контекста на литературната творба и разгледаме просто самия казус, това е един човек, който е постъпил високо морално, изключително високо морално, постъпил е мъжкарски. Да си го кажем директно. И не позволяваме, и не бива да позволяваме на всякакви там доморасли дардорковци да позорят този изключително красив образ от българската литература, плод на един от най-големите, всъщност по същество, да си го кажем директно, най-добрия български разказвач на всички времена. Най-добрия. Елин Пелин. Времето ни изтича, драги зрители. За съжаление, доста неща останаха неизказани. Но толкова за тази вечер. Вие бяхте с предаването 10-та степен по Рихтер. Разисквахме заедно темата Андрешко и държавата. Каналът беше СКАТ Плюс. Аз ви оставям до следващата събота от 19:30, когато отново ще се срещнем в този час. От мен, Валентин Фъртунов, лека вечер.